Почти приказка, добри Жотев. Намерих кукумявката на нашия таван и тя ми се оплака. Не схващам, кукумяо, какви сте вие хората с царя ви в главе и всички придворни. Защо не ме обичате? Била съм кукумяо, прокобна и лъшкиня. Била съм много долна и грешница и подла. Пък аз какво? Кажете, но аз съобщавам само нерадостната истина, че горе на таваните се размножават мишки. Повиках кукумявката и рекох на ухото й. А ти защо съобщаваш нерадостната истина, че горе на таваните се размножават мишки? И хитро й намигнах. Разбрахте, кукумяло, намигна ми и тя. И почна кукумяло всичко да съобщава, че горе на таваните не се намират мишки, че мишките са вече една музейна рядкост. Заслушаха се хората с царят им во главе и всичките придворни. И ето кукумявката получи моментално могъщи усилватели, да силно да се чуват приятните съобщения. Получи съответно една тристайна клетка и друга клетка, вила. Получи хеликоптер, кому бе нужно всъщност да си мори крилата. Така че кукумявката започна да съобщава не само кукумяло, че вече няма мишки, а още кукумяло, че няма и тавани. Послепис. Прощавайте, излъгах. Това направих само да се получи приказка. А всъщност аз не казах така на кукумявката, пък и да бях и казал, тя нямаше да ме послуша. Да, тя е кукумявка, т.е. такава птица, която с кукумяло съобщава упорито, че горе на таваните се размножават мишки. А другите съобщения съобщават други птици и те са си добре.